Ако искаш да станеш вайрал в TikTok, но не използваш тези 3 ключови стъпки, буквално си губиш времето. В това видео ще ти покажа точно каква е системата в 3 стъпки, която изтегля моите клипове от 200 до 200 000 гледания. И то само за 48 часа. Но преди това, вземи си тефтер. Защото тук няма да чуеш обичайното. Публикувай редовно и използвай трендовете. Ето къде повечето контент креатори напълно грешат, когато се опитват да станат вайрал в TikTok. Докато 99% от тях просто копират трендовете, топ 1% от креаторите използват ясна и работеща система. Стъпка 1. Структура. TikTok решава съдбата на всеки един твой клип в първите 3 секунди. Тук се има предвид дали ще умре с 100 гледания или ще стигне до милиони. Повечето създатели нямат никаква идея как да използват алгоритъма. Но аз ще ти покажа как да го използваш в твоя полза. И моля те, забрави за клишетата, да използваш тренд музика и бързи кътове. Това често съсипва гледаемостта. Тези съвети буквално унищожават шанса ти да станеш вайрал. Нека ти покажа какво имам предвид. Виж тези два клипа. Единия има 100 гледания, а другия има 240 000 гледания. Ето какво работи. Структура на хулка в началото. Не дей да казваш: здравейте, днес ще ви покажа. Вместо това, опитай с причината видеята ти да не стават вайрал, се корени в първите 2 секунди на видеото. Забелязахте ли разликата? Това е така нареченият Pattern Interrupt. Техника, която топ създателите на контент използват на всеки 2-3 секунди. Зум, смяна на гласа, оверлей и стратегически паузи. И ето тук, повечето създатели допускат огромна грешка с визуалните ефекти. Просто хвърлят някакъв текст на екрана без абсолютно никаква структура. А всъщност има работеща формула. Номер 1. Хук. Това е заглавието най-отгоре, с което ще ги грабнеш още в началото. Номер 2. Поддържаш текст. Той се намира в средата, за да даде контекст. Номер 3. Призив за действие. Това е описанието на видеото, в което приканваме хората да извършат някакво действие. Например, напиши еди какво си в коментарите или гледай до края. И номер 4. Pattern Interrupt. Това са смяна на кадри, ефекти, паузи и така нататък. Но ето и голямата тайна на TikTok алгоритъма. Тук не е само какво правиш, ами кога го правиш. И не, нямам предвид в колко часа или пък в кой ден качваш видеята. Както ви казах, първите 3 секунди от всяко едно видео са критични. TikTok следи продължителността на гледане, харесвания, коментари, споделяния и кога зрителите напускат видеото. Тези първи секунди са изключително важни, но след малко ще ти покажа защо. Стъпка 2. Стойност. След като разбрах колко е важно началото на видеото, нека ти покажа какво съдържание наистина работи. Нека си представим, че правиш видео на тема как да тренирам кучето си. Повечето създатели качват клипчета на сладки кучета или на базови трикове. Това е за аматьори. Ето какво един професионален контент креатор ще направи. Ще изгради добра структура на хулка, която би изглеждала така. Ето ти сутрешната рутина, която ще излекува тревожността на кучето ти само за 7 дни. С тази малка промяна може да направиш така, че видеята ти да достигат от 100 гледания до над 100 000 гледания. И всичко това работи, защото видеята ти решават проблем. Запомни го така. Всеки конкретен клип трябва да решава конкретен проблем. Ако изпълни всички тези стъпки, хората ще гледат до край, най-вероятно ще коментират, ще те последват и ще споделят с приятел. Виж тези резултати. Този клип има над 30 000 гледания, защото решава проблем на собствениците на кучета. Ето тук вече става интересно. Комбинирай структурата от стъпка 1 с стойността от стъпка 2. И по този начин ще видиш 100 пъти повече резултати. Гаранция. Но за да станеш вайрал, ще ти трябва стъпка 3. Тайната стратегия. Всеки път, когато използвам тази тайна стратегия, която ще ти покажа след малко, гледанията ми скачат от стотици на хиляди. Изградих система за тестване, която гарантира, че клипът ти ще стане вайрал. Ето и е истината. Всяко вайрал видео, което виждаш в For You пейджа ти, вероятно е 15 или 20 версия на едно и също видео. Нека ти покажа точно как работи тази стратегия. Стъпка 1. Намери така нареченият Winner. Избери 3 до 5 клипа от твоята ниша, които се представят много по-добре от останалите. Запази си ги и ги анализирай. Избери един от тези уинъри, вземи концепцията и направи 3 различни версии. Версия 1. Същото съдържание, но в твой стил. Версия 2. Същото съдържание, но с различно деливари. И версия 3. Направи го в абсолютно различен стил. Нека ти дам пример, за да разбереш по-добре. Намерих вайрал видео за разрастването на TikTok акаунт и направих 3 мои версии. Версия 1 беше да стоя пред камерата и да говоря на същата тема. Версия 2 е voiceover с анимиран текст
И версия 3 беше POV стил с шокиращ начален кадър. В крайна сметка, третата версия даде най-добри резултати. Когато вече имаш видео, което се представя в пъти по-добре от останалите, преминаваш към стъпка 3, а именно умножаваш по 5. Когато една от версиите покаже по-добри резултати, дори само с 10 000 гледания, това е твоя сигнал. Направи още 5 версии по нея в рамките на 24 часа. TikTok вече я бута към правилната аудитория, така че използвай момента. Сега вече знаеш цялата ми 3-стъпкова система. Структура, стойност, плюс моята тайна стратегия. Но чакай, имам още нещо, което съм сигурен, че ще ти бъде интересно. Ето тук можеш да видиш предишното ми видео, в което показвам топ 5 грешки, които допускат собствениците на TikTok агенции. А тук можеш да се абонираш, за да не изпускаш нито едно ново видео, което кача.